Защо така река попускаме река? За тебе други няма ли в този град? Пък и на твоите години не прилям. Нали не ти приличам на снопа? А тя ме хваща и ме влачи към вратата. Усещам тялото си като мъченик. Защо така ми щипи вълските тотално? Не вижда ли, че аз съм ученик? Стига моля римата, мене много мая сам. Мене много мая сам, много моля римата. А може много да ме искаш, но няма да ти дам. Дори в магала да ме притисне, не мога, аз съм малък, много ме е страх. А може много да ме искаш, но няма да ти дам. Дори